Сутрин е и ти отваряш очи без да мислиш. Отново си тук, вдишваш леко и пак ти звучи един и същи е животът. Се бързаш се, не стига времето, се искаш нещо още по-голямо. Винаги трябва да си прав, а някой някъде под небето мечта е просто да е здрав. Един нормален ден за теб е сбъдната молитва за друг човек, който желая да е на твоето място. Всичко да има за теб омръзнало и ясно. Ти погледни сега нагоре и дишай поспри. В малките неща ще откриеш мисъл ти, защото всичко, което имаш сега, за някой друг е просто мечта. Вечер се връщаш изморен, мислиш си нищо ново и в този ден, но имаш някого, който тебе чака и любов зад прага на дома ти. Каквото и да правиш, толкова е лесно да забравиш, че красотата е в малките неща. В хляба топъл, в милата прегръдка, в едно просто добре сме си сега. Един нормален ден за теб е сбъдната молитва за друг човек, който желае да е на твоето място. Всичко да има за теб омръзнало и ясно. Ти погледни сега нагоре и дишай поспри. В малките неща ще откриеш мисъл ти, защото всичко, което имаш сега, за някой друг е просто мечта. И ако спреш за миг и се огледаш, ще чуеш как светът мълчи. Ще знаеш, че всяка болка е урок и всеки ден ще оцениш. Един нормален ден за теб е сбъдната молитва за друг човек, който желая да е на твоето място. Всичко да има за теб омръзнало и ясно. Ти погледни сега нагоре и дишай поспри. В малките неща ще откриеш мисъл ти, защото всичко, което имаш сега, за някой друг е просто мечта.